секцията, както и за храмовете, пожарните служби, Брезник и Свищов. Преди два дни, на 18 юли, отбелязахме 81 години от създаването на Гръцката армия, Национална служба за охрана. Всички те ни пожелават да съхраним волята и мотивацията си при изпълнение на служебният си дълг. А сега за Водосвет. Наш сега данини присни во веки веков, амин. Благоспод и яви се нам, благословен гради во имя Господне. Почти се погибаем от множества прегрешени, тя бо едину надежду имам. Пазе до сега свободни, владичице, ние няма да отстъпим. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, на Витезда, която има пет притвора. В тях лежеше голям пръв, влизаше. След раздвижването на водата, оздравяваше от каквато боязъм и разсъвише и спасението на нашите души на Господа да се милуй, за да се освети тази вода. Чрез силата и действието и слизането на Святия Дух, на Господа да се помолим, Господи помилуй, за да след Ишоша и Залкаша. Тискаем штих, че Господа не лишават ся. От ся вода на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителства. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ни присни во веки веков. Амин. И живе Ордане, крестите се из воля го, Иоанна, наше спасение, Христос, истини Бог наш. Молитва по вашите семейства, върху всички служители в тази страна и върху вас присъстващите. В името на Отца и Сина и Святия Духа, Рим. Божието благословение да дойде върху вас, вашето семейство. Сега ти ми веки веков. Амин. Молитва ми, Свети Годец, наши Господи, Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. О, амин. Бог да благослови. Тук на молитвата да сме пророкия, нека да ви закриля във всеки един миг, когато се така втурвате в помощ на населението, да закриля вас, да закриля и тези, които спасявате. Амин. Честит празник на всички ви. Честит празник на всички ви. Ще на празника с моя екип. Отивате, свършвате работа и резултатът е на лице. Гасите пожара, виждате очите на хората, благодарни. Дирекция на МВР. Браво на тези господа заместник министър, господин главен секретар, скъпи гости. Уважаеми колеги, думите, които чухте на благодарност, на поздравление за добре свършена работа, внесете цветя на паметната плоча, както и да запалите свещ парата със свети пророк Илия. Колеги, заповядайте. Да отидем сега там.